ни е много суха сместа. Затова ще прибавим още мас в пудрата захар. Още служи и тогава бъркай, защото сега цялата ще направиш пудър захар. Сега ето пудрата захар с сместа и сега ще го изсипам. Не, няма да ме снимаш. Сега ще ви покажа как да направите какаови гъбки. Ето така. Така изглеждат нашите какаови гъбки. Така се заражда тяхната нима. Това са нашите какаови гъбки на 10 минути 200 градуса.